Здравейте, приятели! Правя това кратко видео, за да ви запозная с моето ново начинание, което се нарича Разговори на чаша чай. Разговори за душата на чаша чай. Аз съм Силвия Машева и тук, в тази нова рубрика, искам заедно да вървим нагоре и напред. Искам заедно да променяме съдбите си. Искам заедно да изследваме и да опознаваме по-добре себе си, да познаем по-добре другите, да отработим наши минали събития, които са оказали влияние в нашия живот. И така, да започваме. Защо разговори на чаша чай? Чашата чай е покана да забавим темпото. Да оставим за няколко минути ежедневния шум, задачите и напрежението. И да обърне внимание на себе си. В много култури чаят е символ на спокойствие, искрен разговор и присъствие в настоящият момент. Тази рубрика е именно такова място. Време за размисъл, за нови гледни точки, за малки практики, които могат да внесат повече яснота и промяна в живота ни. Защото понякога една чаша чай и един откровен разговор са достатъчни, за да направим първата крачка към себе си. Вероятно, на всеки се е случвало да има период, в който денят прилича на вчерашния. Работим, вършим задълженията си, но вътрешно имаме усещането, че сме спрели. Не сме нещастни, но не сме и истински живи. Такъв период често наричаме застой. Днес няма да говорим как за един ден ще променим живота си. Но вместо това ще направим едно кратко упражнение, което може да ви помогне да видите къде всъщност се намирате. То ще бъде в края на днешното ни включване. И така, живота в безтегловност е тихото мълчание на сивото ежедневие. Когато дните се превърнат в безкрайно копие един на друг, времето губи своят смисъл, а ние своята посока. Това не е открито страдание, а по-скоро глухо отчуждение от собствения ни живот. Когато нищо не се променя, рутината спира да бъде сигурност и става затвор. Часовникът звъни, кафето има същия вкус, погледът среща същите познати лица и улици. В този механичен ритъм липсват живецът на изненадата. Рискът, който ни кара да се чувстваме уязвими, но живи. Всеки ден е просто още една от местната задача в календара. Най-страшното в това състояние е илюзията за спокойствие. На повърхността всичко изглежда наред, имаме работа, покрив, сигурност. Но липсата на нещастие не значи наличие на щастие. Истинското щастие иска движение, растеж и смисъл. Когато те липсват, удоволствието от малките неща изчезва, заменено от апатия. Ние не сме истински нещастни, но не сме и истински тук. Но не сме и истински щастливи. Превръщаме се в зрители на собственото си съществуване, чакащи нещо външно да ни събуди. Промяната обаче рядко идва сама.
за да излезем от този затворен кръг, трябва да нарушим ритъма. Най-малката съзнателна стъпка в страни от отъпкания път е бунт срещу еднообразието и първият опит да се върнем в вкуса на живота. Сега ще направим едно малко упражнение, в което всеки от вас ще види къде се намира. И дали припознава себе си в това, което говорех преди малко. Ето сега отпивам глътка от моя специален чай, за който ще разкажа в някое друго предаване. И нека тази глътка бъде преходът към упражнението. Упражнението. Седи на мястото си. Не предприемай нищо. В това упражнение ще преувеличим приемане на застоя, за да видим какви промени ще настъпат в нас. Настанете си удобно, така както ви позволява моментната ситуация. Може да се облегнете на стол, може би сте полегнали или просто си представете, затворете очи и си представете, че сте в едно голямо равно блато. Направете така, представете си, че вие вече сте достигнали своята връхна точка в това, че просто нищо не искате повече. Всичко, което сте искали, е постигнато. И повече не желаете абсолютно нищо. Просто почувствайте това велико спокойствие. Така. Произнеси мантрата на платото. 2-3 минути. На глас, не на ум. С изражение, как като че ли това са твоите жизнени принципи. Аз съм изморена. И това е моя стил на живота. Стабилност. Това е когато не растеш, но и не падаш. Просто гниеш равномерно. Аз не правя глупости, защото въобще нищо не правя. Мен всичко ме устройва. И горе-долу. Но нищо не ме дразни. Защо да се движа напред? Ако мога да поседя и да почакам, всичко ще дойде само. И така, отначало. Аз съм изморена. И това е моят стил на живота. Стабилност. Това е когато не растеш, но и не падаш. Просто гниеш равномерно. Аз не върша глупости. Затова въобще нищо не върша. Мене всичко ме устройва. Почти. Почти не се ядосвам. Почти не се дразня. Защо да се движа напред? Ако мога да поседя и да почакам, когато всичко ще стане от само себе си. Ако желаете, тук може да сложите пауза и да повторите още няколко пъти тези мантри на платото. А сега включи своето въображение. Представи си, че ти живееш в тази стагнация, в това блато, още 5 години.
Представихте ли си? А после още 10 години. Значи първо живеем в тази стагнация 5 години и после още 10 години. Как изглежда твоя ден? Къде си ти? Кой стои до теб? Какво чувстваш? Нарисувай за себе си една гротескна картина на бъдещето, където всичко е ужасно стабилно, равно, като в твоето блато сега. Сега бих искала да се прислушате към себе си. Вътре нещо започва ли да се мърда, да се размества? Какво усещате? Смях? Тъга? Бунт? Нещо започна ли вътре да се променя във вас? Какво мислите? Какви гласове чувате? Запиши всичко това или кажи на глас. Всичко, което искаш да измениш точно сега. Даже в някои малки дребни неща. Защо това упражнение работи? Когато ние започнем да стоим в блатото, в нас се събужда този, който иска да се избави и да излезе оттам. Ние не натискаме, не притискаме, не със сила. Поканваме нас си да останем на място. И хоп, вътре възниква здравото стоп. Стига. Искам да действам. Искам промяна. Искам да променя нещо. Искам да живея. С пълна сила. Да се радвам на всичко, на живота. Бих искала да вървя напред. И така, скъпи приятели, пишете какво мислите по този въпрос и какво усетихте, когато направихте упражнението. Ще отговоря на всички зададени въпроси. Ето сега ще отпия още една чаша, още една глътка чай и с това слагам край на днешното включване. До скоро!